Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Те продължават да са все така многобройни, което изключително ме радва. Но нека започнем директно към всяко едно от питанията. Една най-малка част от тях са свързани с карането на Нико Хюлкенберг в последното състезание за Гран-при на Корея, с неговото представяне, възможности, евентуално преминаване в екипа на Лотус или изобщо бъдещата му кариера в Формула 1. Започвам с въпроса на Владимир Михайлов, който търси малко повече информация за това как успяваше с лекота Нико Хюлкенберг да се измъкне пред своите преследвачи по време на състезанието на Гьонган, при положение, че те използваха пълния капацитет на системата KERS, отворени задни крила. Въпрос на настройки ли бе всичко, на дълга седма предавка. Изобщо малко повече информация в тази посока. Онова, което мога да кажа със сигурност, е, че в голяма степен настройването на автомобила на Заубер изигра роля в хода на състезанието за Гран-при на Корея. Именно намирането действително на малко по-дълга седма предавка, настройката по принцип на колата да бъде бърза в правите сектори на пистата. А в завоите пък, за мен от огромно значение бе великолепното владеене на ситуацията от страна на Нико Хюлкенберг, особено излизането от първия завой. Самият той разказа след състезанието, че това бил ключът към запазването на неговата позиция спрямо атаките на Фернандо Алонсо в началото на състезанието, след това и на Льюис Хамилтън. Като цяло, представянето на Заубер в последната част от шампионата, която наблюдаваме в момента, е значително по-добро от това, което имаше в началото на годината. След като гумите с конструкция 2012 година бяха върнати от една страна и самият екип на Заубер се върна към изпускателната си система от 2012 година. С Гран-при на Унгария практически бе интегрирана цялата стара Ауспухова система с нейните изходи, конфигурацията за обдухване на дифузиора от миналата година. Сега в Корея всичко бе направено по един великолепен начин в хода на тренировките, така че и Естебан Гутиерес влезе в Q3. Това трябва веднага да ни подскаже, че общото ниво на представяне на отбора е било значително по-добро от това, което имаше в началото на първенството. Плюс великолепното каране, пак казвам, на Нико Хюлкенберг, който направи едно чудесно състезание в неделя по време на Гран-при на Корея. Винаги е комбинация от фактори, едно подобно представяне. В същото време неговите съперници и Льюис Хамилтън, и Фернандо Алонсо имаха доста сериозни проблеми през целия уикенд, не само за предна дясна гума, но и с намирането на добрата скорост на автомобилите си. Ако пак се върна в началото на въпроса към избора на настройки, действително трябва да отбележа и това, че и Льюис Хамилтън, и Фернандо Алонсо дълго време се лутаха още в петък кой подход да изберат, висока скорост на правите участъци или по-добра скорост в завоите. В завоите и Алонсо, и Хамилтън бяха по-бързи от Нико Хюлкенберг, но там изпреварвания не може да има. Просто подхода на Заубер и в това отношение бе елемент, който допринесе за развоя на състезанието. Ако погледнем и към Red Bull, там нещата също стояха по този начин. Още в петък се ориентираха групата инженери и екипа около Себастиан Фетел към по-къси предавки, към по-изправени крила, по-ниска скорост на правите, докато при Уебър бяха длъжни просто всички да работят с конфигурация, която дава по-висока скорост на правите, защото беше ясно, че Уебър с наказанието си от 10 позиции назад трябва да изпреварва. Затова беше много важен старта за Фетел, да може да избяга напред, да дръпне в така необходимата дистанция от над секунда, секунда и половина, 2-3 секунди на втория, който и да е той, за да може да контролира състезанието. Няма някаква, кой знае каква, нали, тайна в крайна сметка в едно такова представяне, но бе много-много впечатляващо, хубаво каране на Нико Хюлкенберг, много хубаво
избиране на посоката на развитие и от страна на Залбър, пак се връщам и на развитието на колата им и на подхода избора на стройки в конкретното състезание. Още въпроси, свързани с Нико Хюлкенберг. Александър Стефанов пита дали наистина Макларен ще привлекат Нико Хюлкенберг и как ще се представя той с Серхио Перес. Има ли нужда Серхио Перес да бъде сменен? Какво е моето мнение? Според мен, след състезанието, особено на пистата в Корея, Нико Хюлкенберг много добре подплати своите позиции във Формула 1 като цяло и неговото бъдеще изглежда малко по-светло. Въпросът е в това, че местата в Макларен за следващата година и чисто формално са ангажирани. Аз не смятам, че в последния момент те биха освободили Дженсен Бътън или Серхио Перес, но действително нека да видим, защото има много специфични клаузи в договори, специално този на Бътън не е официално преподписан за следващата година. Дали няма да се ориентират към един ангажимент на Нико Хюлкенберг? Зависи много и от това, в крайна сметка, какво ще бъде финансирането на Макларен, дали то е осигурено, така както се говори, с нов основен спонсор, или ще трябва да се търсят някои нови комбинации, вероятно допълнителни мексикански спонсори, които пък биха закрепили по-добре позициите на Серхио Перес. Има го и този елемент. Дори в един толкова мощен финансов отбор, какъвто е Макларен, в крайна сметка договореностите с спонсорите, с партньорите на екипа играят своята роля при изборите, при избора на пилоти. Още един въпрос, свързан с Макларен, Александър Стефанов, който е малко по-технически. И е на базата на наблюденията на Александър Стефанов, че отворите за радиаторите, кутиите за радиаторите са сякаш по-големи от миналогодишните, по-големи спрямо останалите отбори, които използват двигателите Мерцедес. На какво се дължи това и дали действително е така? Да, има такъв елемент. Просто Макларен преместиха части останалите елементи, които се нуждаят от охлаждане, в близост до кутиите за радиаторите, имам предвид елементите от Керс, които преди се охлаждаха чрез отвори, които се намираха над главата на пилота или още по-високо над тръбата за въздух към двигателя, докато сега всички канали, всички потоци са обединени, елементите са много по-ниско разположени в новата конфигурация на Макларен, която в крайна сметка така и не се оказа толкова успешна, колкото феновете на отбора се надяваха, колкото в самия екип се надяваха, но се получиха самите кутии за радиаторите с малко по-различна форма, по-големи са. Вероятно това също оказва своето до някъде и негативно влияние върху представянето на екипа тази година. Следващия въпрос е на Йордан Йорданов, който пък се интересува от онова, което се случва в Ферари. Питаме защо Ферари все още не показват пред публиката своя турбодвигател за 2014 година. Има слух, че има проблеми с преразход на гориво. Верни ли са те? Възможно ли е с така? Очевидно, по-ранното представяне и развитие на своите двигатели, екипите, които използват двигатели Renault и Mercedes, да имат предимство. Общо взето, действително, това, което се говори много усилено, е свързано с една прекомерна консумация в работата на двигателя Ferrari, който се изследва на тестовете в Маранело в момента. Няма, естествено, категорично потвърдена информация от страна на екипа, че има подобни проблеми, но все пак някои изказвания, включително в последните две състезания в Азия, направени от шефовете на отбора, свидетелстват, че вероятно има проблем в тази посока, че консумацията на гориво ще играе много ключова роля до година в шампионата. Що се отнася до това дали по-ранната поява на двигателите на Renault и на Mercedes помага на техните партньори, вероятно помага, но в някаква степен. Аз говорих с част от инженерите по време на
състезанието в Италия. Именно в тази посока бяха насочени моите въпроси. Дали липсата все още на физически надвигателя, примерно в Марусия, надвигателя Ферари, пречи на тяхното развитие, на тяхната работа. Отговориха ми, че не, защото параметрите са известни отдавна. Всичко е поставено като елемент в виртуалната среда, в която се конструира автомобила. Теглото е абсолютно ясно определено. Центъра на тежеста, говорихме за тези неща наскоро. Всичко е дефинирано. Поне за момента, когато няма още динамични тестове, няма още изследвания върху работата на гумите, динамиката на движение на колата, нещата за сега са окей. Но, естествено, ако има още забавяне в развитието на Ферари, в появата на двигателя за тестовете, това ще е проблем. Но тестовете са все пак още далеч, януари месец, има много време до тогава. Аз мисля, че дори да има някои проблеми, то те ще бъдат изчистени. С това приключвам с тази група от ваши въпроси. Ще се видим отново скоро с още доста интересни теми, които сте повдигнали. Благодаря за вниманието.